Господ говори, че е скоро избавлението. До кога душата ми ще е в скръбта? Студено е в моето сърце, ти стопли ми, Исусе, стоите прободени бащински ръце. До кога душата ми ще е скръбта? Студено е в моето сърце, ти стопли ми, Исусе, стоите пробудени ръце. Без тебе не мога, Исусе, без теб умирам аз тук всеки ден. Животът ми без теб много е студен. Ти стопли ме, Исусе, и ще съм спасен. Без теб не мога, Исусе, без теб умирам аз тук всеки ден. Животът ми без теб много е студен. Ти стопли ме, Исусе, и ще съм спасен. Не мога да си представя живот без Исус Христос. И понякога се питам, хората, които ядат, пият, ламтят, и всеки ден едно и също, докато Господ ги завари в греха. Затова днес е съдбоносна вечер. Господ ви кара с любов, като пастир, своите овце, да бъдем единни с един пастир, Исус Христос. Помагай душата ми, който тук изгасна за всички отстъпили. Запали сърцата им, ти, Исусе, поgali ги с твоите прободени ръце. Без теб не мога, Исусе, без теб умирам аз тук всеки ден. Животът ми без теб много е студен. Ти стопли ме, Исусе, и ще сме спасени. Без теб не мога, Исусе, без теб умирам аз тук всеки ден. Животът ми без теб много е студен. Ти стопли ме, Исусе, и ще съм спасен.